Заваля дъжд, бе! Айде по-бързо! Не искам да карам на дъжд. What? Чакай малко, чакай, какво? Бре, странни работи се случват в тази игра. Няма да ви лъжа, просто какво по дяволите? Днес играем нещо ново. Днес играем Diablo P. Кажете ми къде по дяволите сте виждали игра с Трабант. Та, някои от вас ми казаха, че това е възможно най-славянската игра, която може да съществува. Все пак има Трабант. Това е по-славик даже от клякането и водката. Та, нека да видим за какво става въпрос. Окей, Diablo P е игра, в която караме коли като сляп човек или... Окей, объркал съм се. Добре, не сме слепи. Добре, кой е това? Който и да си ти, трябва да му измислим едно име. Трябва да му измислим име на този печага. Добре, имаш много яко яке, между другото. Интересен половер имаш? Или половер или яке? Добре, къде е нашия трабант? Оу, ето го. Ето го трабито. Оу, това е колата на мечта просто. Моля да му отворим капака. Не бога. Дигам цялата кола. Интересно. Добре, ето го нашия трабант 601 Deluxe. Това не е никаква лайк, това е трабант. Да си знае. Така, добре. Легендарна инженерна ракета от ГДР. Добре, това го знаем. 0 до 60 за 22 секунди. Майко мило. И максимална скорост от 100 км в час. Well, окей. И економия от 9 км на литър. Ще да кажа 9 литра на километра. Обаче това е много. Това е много. Добре, 9 км за литър по-става. Добре, да, сега може ли да я запалим някак си. Добре, всичко ще е добре, всичко ще е мъчо буено. Обаче, така като гледам този трабант, няма врати, няма нищо. И ще трябва да поработим върху него. Също така разбрах, че и по-нататък в играта има разни апдейти, разни апгрейди по-точно за това траби. Къде мога да го отворя всъщност? То е заключено. Добре, интересно, нямаме врата, обаче трабантът е заключен. Браво, бе! Така явно има някакви свръхгени на свръхгениални хора, които са просто нови територии на човешкия ум. Така, добре, трябва да намерим врати. Трябва да намерим врата за това нещо. Аз виждам само една врата, честно казано. Не мисля, че ще пасне. Въпреки, че ще изглежда доста добре. Ето я бе. Ето тук горе. Тази лулава врата. Идеално. И това е само шеси на Трабанто. Добре. Сега трябва да сложим вратата ето тук, нали? Добре, супер. Как да не е елегантно? Не, това е най-красивният трабант, който съм виждал някъде. Няма нужда да се дават стотици хиляди за биколоре спецификация на ламбота. Просто се взимате един трабант, слагате му една такава врата и това е всичко. Една прекрасна кола. Така, добре, сега. На шофьорската врата има лак или нещо вдях. Иска да отворя капака, аз прочетох лак и щях да кажа, че бъде сами. И може да кличим. Окей. Вече играем Squatting Slavs in Tracksuits. Може да клякаме, това е добре. И нека дръпнем ето това. И сега. Може да отворя капака. Искам да видя какво чудовище имаме тук отдолу. Дали имаме някой велсмак, като LS или Хеми, или Boss 302. Или... Нека видим какво има всъщност. Бам! Празно! Окей, голямо разочарование. Няма нищо под капака. Но, доколкото знам, сега, кажи ми къде трябва да търся чаркове. Ще сглобяваме двигател, нали? Окей, те са в гаража. Добре, сега ще ги намерим къде са в гаража точно тези чаркове. Добре, вече има и полтергайс и това нещо се отваря само. Интересно. Добре, да вземем някакво неща и може би... моля да си всъщност по някакво неща? Мога! Окей, аз съм свърх човек. Виждате, вече нося блок, карбуратор и акумулатор в трите си ръце. Така, това е батерията. Добре, къде да сложим батерията? Добре, стига си слагал тези работи, които излизат от устата ти. Спокойно, аз знам какво да правя. Аз съм много, много добър трабант инженер. Сега, тук слагаме
акумулатора. Сега, блоковицата. Или карбураторето и сега блоковицата, нали? Дай да я служа. Стига говори, бе. Стига говори. Мръзна ли от тебе? Добре, ето. Супер, вече имаме блок, имаме всичко и какво друго не трябва. Трябва ни у... Аз май сложих филтъра. Добре, карбуратора е тук. Това трябва да сложим запалителната система и няма място за другото. Добре, сега. Да наслагаме тези работи. Добре, стига говори. Добре, такъв карбуратор, да, карбуратор смесва въздух, вода, бензин и азот в едно. Така, сега сложим това. Добре. Водния резервуар. Водния резервуар, ако мога да сложа. Май ще я да изкърте нещо. Май мога да изкърте нещо. Я и сега ще пробвам. Само да сложа това. Запалителната система. И... Какво не остана? Само резервуара, доколкото знам. Добре, вече имаме запалителна система. И да видим дали мога да изкърте нещо. Ама как се лашки и накрая само... Си стрела. Добре. Сега, време е да сложим резервуарето. Ето го резервуарето и друго нещо трябва ли ни? Друго нещо не... имаме ли? О, видях, че годината е 1990-та. Нека загасим. Малко икономия трябва тука. В смисъл, не може постоянно да светят тези кружки. Моля да угася верно всички лампи. Няма се вижда нищо, нали? О, бой, всичко е угасено. Добре. Нека светнем ето тук, за да може да виждате и вие какво става. Така, сега трябва да сложа резервуара, който интересен факт се намира от... пред на самото трабанте. Да, под капака имаме резервуар. Интересно ще е какво ще стане, ако се сблъскаме. Просто колата ще хвърче нагоре, ние назад, гумите настрани. Добре, двутактов, двуцилиндров двигател, който гори повече масло, отколкото бензин. Keep your fuel tank. Добре, той ме изблъска ли? Или не видях какво става? Нещо ме изстреля тук. Добре, сега трябва да го сложа. Добре, бе, стига говори, бе. Стига говори. Go ahead, drop it into the engine. Вече имаме резервуар. Идеално. Добре. Трябва сега да добавим всякакви видове течности, двутактово масло, бензиният и всяки други работи. Ето ги тук. Добре. Тук има опътване. Как да паднем с всички части. И... не мога да затворя шкафа. Удряме се в главата. Това е реалистична игра. Това е много, много реалистична игра. Добре, сега. Имаме трите витални течности, затова е отрабанте. Сега, добре. Имам гориво, да. Имам гориво. Имам бензинец. Трябва да го сипем ето тук горе, нали? Колко да сипим всъщност? Не, нека го изсипем целия. Добре. Сега това не трябва. Може да го изпуснем. Сега, вода. Трябва да добавим вода. Ще спим цялата вода всъщност. Да, вече сме напълнени догоре. И остана още малко. Добре, сега двутактовото масло. И... позволям да го сложа, ако обичаш. Добре, знам, че не трябва да прекаляваме с него, защото иначе колата става много бавна. А ако насложим достатъчно, може да има кабложенето тук и да се отзовем с един цилиндър в купето. Добре. С едно ботало. Лад. Добре, сега... колко пъти трябва да сложа всъщност масло? Добре, няма да го изпускам сега. Не искам да го изпускам. Защо ме караш да го изпускам, мен? Трябва да измислим име на този човек. Ще ти е някакво име. Искам да го нарека... Керпед... Нека го наречем и аз не знам как. Добре, сега... имаме малко масло, ще добавим малко повече. Добре, вече сме на Optimal Engine Oil Mix. Сега трябва да вземем всичко. Почти всичко. Ще оставим малко масло. И ако обичаш, не мога да ги сложа и тук в багажника. И идеално. Сега тази туба тук от бензинеца няма да я вземем. Ще я скатаем ето тук отстрани. И какво друго трябва да направим? Трябва да... о, трябват ни гуми. Тук що видях, че нямаме никакви гуми. Добре. Отново полтъргайса не отвориш шкафчето, няма проблем. Понеже вземем тези неща. Много ще натоварим, като за световно и... Как да ги хвърля, бе, момче? Не мога ли просто да сложа крика ето тук? Добре, идеално. Сега трябва да дигнем крико. И...
да сложим всички гуми. Добре, сега, защо по дяволите не ми даваш да си взема гумите? Май не съм я дигнал достатъчно, ли какво става тук сега? Защо не ми даваш да си сложа гумите? Окей, вече мога. Интересно. Дай ми гачния ключ. Или не, също ще направим ето така и после ще ги затегнем. Тоест сега. Добре, защо? Как се затягат подявалите? А, трябва да цъкна това болче ето тук. Добре. Нека ги затегнам. Идеално. Само две завъртания. Спокойно, те няма да излетят. Аз съм сигурен в уменията си. И сега какво? От другата страна трябва да направим същото, нали? Добре, как да смъкна крика? Ето, идеално. Сега трябва да направим същото и от тази страна. И да вземем другите две гуми, нали? Тупци, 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 тупци. Сега, още две гуми. Come to daddy, come here to daddy. Може да ги продаваме, виждам, че има някакви стикери отстрани. Купваме ги за 50, ги продаваме за 20, който и нещо, бе. Хвайте с търговия. Аз съм загуба, повече от 100% загуба. Така, добре, може ли да ги сложа най-после? Добре, идеално. Вече мога да ги сложа и сега е време да ги затегнем и да ни направиш един инструктаж как да караме това трабант. Какво друго трябва да му сложим всъщност? Сещава ли се за нещо друго? Окей, да видим дали върви. Идеално, ама първо ще трябва да смъкна крика, нали? Да. И крика отиде директно в багажника, това е важна част от всичко. Да затворим капако и опа, той се качи вече. Добре. Просто това е яки. Това е яки, просто... Постоянно ми привлича погледа. Добре, наръчник. Между другото шапката ти е наполовина отвън. Дай наръчника тук сега да гледаме лайката. Лайката 601 Deluxe. In there you'll find information regarding a basic overview of the Leica vehicle. Окей, супер. Добре. Някакви спецификации, нещо и какво ли още не. Добре. Направена е през 1959 в Съветския съюз и всякакви такива шашми. О, тук има нещо интересно. Но не ти ще инструкциите, искам ключовете. Какво е това? Какво трябва да е това? What? А, карта. Карта. Окей, тук може да си изберем маршрутите. Явно трябва да избера някои от всичките маршрути. Окей, ще изберем този първия, 420 и има въпросителен. Избираме маршрут номер 1. Fort Wayne, Blizzard. Добре, вече избрахме всичко и... Може да затворим това нещо, нали? Как мога да го затворя всъщност? О, тук има и други работи. Статистики, крачки, километри, всякакви такива работи. Заваля дъжд, бе! Айде по-бързо! Не искам да карам на дъжд. Това вече вали бая, така че нека запалим лайката. И... What? What? Чакай малко, чакай, какво... Добре, странни работи се случват в тази игра, няма да ви лъжа, просто какво по дяволите? Какво по дяволите? Дъжда спира за секунда, пак се пуска, той тук стои по някаква с много странна поза. Нали преди имаше, не спомням всъщност в кой формат, в някакво такова шоу за таланти, мисля, че не знам кое беше. И някакъв чакай така се държиш на един бастун и левитираше. Ето това е пича от това предаване. Просто тази легенда. Ти си the real MVP. Все още не сме те кръстили, обаче до следващия епизод вече ще си имаш име. Обещавам. Така, сега. Време е да потегляме с нашото трабанте. Добре, това не трябваше да го правя. Между другото, вижте тези седалки. Изглеждат някакви много комфортни нещо. Има в тях. Така, сега. Запалим трабанта. И вече смятам, че върви. Сега може да смъкнем ръчната, да сложим колана. Окей, забрах, че нямаме полза реално от колан. Той печага още стои там.
Добре, нямаме полза от колан, защото попаднем ли в инцидент с това картонено композитно нещо, с този картон трабант, става всичко на кайма, на пастет. Това са някакви фабрики, дето бъват бая пушек. И сега смятам, че тук сме само напред, нали? И поемаме към нашето велико пътешествие по пътя и аз не знам докъде. Докъде трябва да стигнем реално? Мисля, че това е загадка. Ако не е тайна, кога вече най-после трябва да пристигам на нашата тайна точка, тук имам някакви непостъргачи, някакви комини, работи. Има. Просто индустрията гърми. Развива се с бесни темпове. Окей, това вече е третия тунел, през който минавам и все още не съм стигнал крайната точка. Не знам какво става. Окей, вече карам от супер много време и все още няма нищо. Вече сме на колко, на почти 80 км в час. Ау! Стана малък фал. Това беше неочаквано. Това беше много неочаквано. Изведнъж стана 100 to 0 nigga real quick. Добре, нещо напред виждаме ли? Все още няма нищо. Какво става тука? Май не трябваше да избирам най-дългия маршрут. Какво е това отпред? Виждам нещо пуши. Нещо пуши, нещо хвърчи. Или нещо се зарежда просто. Това ми прилича на КПП, контролно-пропускателен пункт. Опа, чакай, табела заден. Спокойно, няма нищо страшно. Тук сега трябва да видим какво има, какво пише. Танк ще ли? Бензиностанция на 10 км. Тук стана нещо лошо, между другото. Тук стана нещо лошо. Трябва да се паркираме и да видим какво става на тази кола. И няма да гася двигателя всъщност. Ще го оправим както е в движение. Like a boss. Сега. Трябва да го отворя обаче първо. Мале, нещо ме удари. Не знам какво ме удари, обаче нещо пуши. Пуши ни филтъра, не знам как става това. Обаче нека го оправим. Тук имаме такова нещо. Чудо. Къде са ни инструментите? Къде са ни инструментите, наистина? Добре, това е лошо, но спокойно няма проблем. Ако мога да вляза в самото трабанте, ще продължа до КПП-то и не съм сигурен, че ще може да издържим още много. Тъй като повреден въздушен филтър значи, че и други неща могат да се повредят, евентуално. Окей, от тук се минава за бензостанцията, но това не е никакво КПП, това е мост. Добре, и вече се стъмва, нашето трабанче се развали и изобщо стават много лоши неща, но знаете ли какво? Мисля да продължим нашето пътешествие в следващия си епизод, тъй като не знам дали ще успея да стигна изобщо до някъде. Окей, тук станаха много лоши неща. Вече доста работи почнаха да пропушват. И мисля, че е време да си кажем чао за този епизод. Нещо излезе даже през решетката. Добре, тук положението е много тежко и най-вероятно ще трябва да минавам това цялото разстояние отново за следващия епизод. Тъй като не си взех никакви инструменти, няма нищо наблизо и скоро това трабанче ще избухне. Окей, дами и господа, това ще бъде всичко от днешния епизод и опа, идва една бясна лада. Оу, чао лада. Това ще бъде всичко за днешния епизод. Ако тази игричка ви е харесала и искате още, знаете какво направите, запалете този лайк бутон. Нека достигнем 400 харесвания, ще съм много много благодарен, ако ги достигнем. И да се кача тук на топличко. И за вас ще се видим следващия път, ако... Окей, с вас ще се видим следващия път. Чао!